Здравейте хора, аз съм Митко и днес правя кандидатура за Legendary Craft, какъв се викаше. И съм решил да направя нещо като сървърче. И това е фуда. Забравих да сложа спаунери от Mini Items. Ето така изглежда. Да. Уй! Това е War PvP. Вижте. Това тук, кулата, откъдето може да се стрелят хора. Вижте. И стрелях къщата. Варпорно направих едно, защото не ми се занимаваше. Не съм я завел вътре. Тук е инфото, като за правила хоста, реолни, админи, глупости, сайт, blazov.com, тия не са истински. И това е моята кандидатура. Аз съм на 12 години. Дали ще снимам сървъра? Да, ще снимам. Друго. Името ми е Митко Марков и съм от град Харманли. И много искам да ме приема в този сървър. И друго кога е, да има нещо друго. Това е. Дано ви е харесала кандидатурата и до следващия епизод в не знам си кой. Чао!